Как би описала себе си на тези няколко човека, които не знаят коя е Алекс Гърдева? Като лъчезарен, добронамерен и с много характер. Какъв съвет би дала на тези, които се опитват да бъдат позитивни в мислите си, но не им се получава? Съветът, който ще дам, е: не приемайте абсолютно нищо лично и пускайте, защото това как живеете живота си зависи само от вас. Каква е тайната за дълготрайни отношения? Тайната за дълготрайни отношения, защото аз имам 7 годишна връзка и 5 годишна връзка, е да приемеш човека такъв какъвто е, с добрите и лошите му качества. За или против секса след първата среща? Аз съм абсолютно за това какво идва от сърцето. Това за мен е социално ограничение, дали е правилно или неправилно нещо. Каквото усещате, това правете. Имаш ли пластични корекции? Нямам пластични корекции, освен имам ботокс от 2 месеца в челото. А кое би искала да промениш в характера си? Да броя до 10 преди да показваме емоционалността си. Ако имаш машина на времето и можеше да се върнеш 10 години назад, какво би казала на тогавашната Алекс? Ако имах машина на времето, бих казала на Алекс: продължавай и нито за секунда не се съмнявай в себе си.